Здравейте, аз съм Шаро Хекси. Както виждате, днес играме GTA 5 онлайн. Играем Deadline 5. Събрали сме се 4 човека. Както никога, понеже рядко събираме, когато снимам. Освен това, пичове, имам да ви казвам една новина. Ако някой от вас иска да играе с мой приятел на PlayStation 4 GTA 5, линк ще има долу в описанието. Момчето се казва Ахмед Дризов, а може да го добавите, ако искате, или играете заедно с него. А сега ние да започваме, включил съм го на Deathmatch с 40 кила за 10 минути. 40 кила няма как да се направи за 10 минути, освен ако постоянно някой не се удря, what the fuck. Това беше ракосъм. Така, да видим се пак какво ще направим. Айде, един вече замина. Това тук е много гадно заради тия контейнери. Той пица ще се опита да ме пецака, нали? Аха. Само че нещо не смееше да се доближи толкова много! Вау! Ай, фак. Хей, блад! Как се измъкнах от това и накрая се забих като... А, не! Мале! Такова нещо не бях правил до сега! What? Не знаех, че е възможно. Оу, фак. Чакай да се засиля. Да го засека, ако мога, и той е пич да умре. А, така. Време аз да направя едно убийство. Най-накрая, за бога. Направих го. Не. Но онова, дето се измъкнах, беше много яко. Това пит сега се заклещи там, май. И айде! Добре. Вече съм с две убийства и съм на първото място. Опа. Момент. Да внимавам. Така. Топич ще се опитам да го посрещна подобаващо долу. Ето така. Опа. И сега какво? Ауф. Мисля си, че той лаве ще го пресрещне, ама... Уви, не е така. Дем! Избързах! Самоубих се, това ми махна един кил сега. Не! Всички сме с по един. Ретардска работа. Нищо да е, сега ще правя нещата. Не, така няма да ги оправя. Това зеления си на помпа, две убийства от мен и този пич. Ей така, от нищото. Аз като казвам, че тази карта е много гадна. Ей, за какво да направя тука? Като той е запушил пътя и отново в зеления, трябваше в другия се ударя, не в тоя. Мале, той стана с 4 убийства. Край. То пич ни разбие сега. Айде, умирай бе. А така, добре. Ще се боря до край. И какво? Хе-хе, това ме изкепи. Това ме изкепи точно на бавен кадър как умря. Добре. Три убийства. Още малко ми остават, за да го настигна. Не! Как изкочи из нищото, не го видях. Нищо да е то, тази карта затова е по-забавна. Защото може да си правя капанчета. Само не трябва да даваме разделение убийства. Само на него не трябва да даваме. Опа, някой му даде обаче. А-оу! Махнах си убийството. Две! Нещо много слабо. Опа! Връщам си го! Три! Не играя много предпазливо. Не знам защо. Йес! Той се самоуби. Той го убих. И в момента аз и Грина сме на първото място. Така. Сега трябва да бъда много, много предпазлив. Ето ли лага, ако мога да го прецакам. О, фак! Той се самоуби, браво брат, направи си убийствата на нула. Добре, евала. Чай сега, тук има бустовица. И да завия рязко. А-оу. Как ме доминираме, баси късметлията? Нямам... думи просто. До сега никой не ме е мачкал толкова брутално. Не! Ама той ме
изхвърли! Return! Как да се return? Фаааак! Не, защо ме изблъска, брат? Оф, поне съм с 4, добре. Шансовете все още са реални. Само трябва да убия няколко пъти, няколко човека и така. Дали не тръгна на грешната посока? Nope. Стой са. Спирачка! Тук минах на косъм. Леле, мале! Това стара с 7 убийства! What the fuck? Тук може ли да се минава? Добре, може. Айде! Аз станах с 5, той е с 7. Само 2 убийства ме делят от първото място. Проблемът е, че тия 2 срещу такива играчи трудно се правят. Трябва да видя кои са най-слабите. Това зеления малко трудно ще го убия. Добре, убих го. Не беше много трудно. Така, сега ли лавя? Мале, линията е много дълга, бе. Защо е толкова дълга? Добре, ей сега. Айде! Така! Супер! Вече съм с 7 убийства и аз. Нямаш откъде да мина. 7 на 7 на 4 на 0. Тоя пит с 0-та ме радва. Дали тук не мога да ги прецакам? Я да видим. Не! Само аз се прецаках! Аф, нещо ми е много разконцентрирано днес. Буст, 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 буст! Абе то, да, ето го. Не, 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 не му дай убийства, така, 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 така. Уби го ти, уби го, уби го, наляво, наляво! Брат, давай! Вярвам в теб! Лилавя. Той може би най-лесния. Така. Опа! Айде! Зелен пич! 8. Аз ако си броя и самоубийствата, трябваше вече да съм. Ехе! О, фак. Тук зеления не трябва да умре. Добре, аз му освободих пътя, фак. Ако бях продължил нататък, може да го затворя повече. Ама водя само с едно убийство, така че... трябва да оправим тия неща. Добре, той се самоуби. Аз станах с 9, той с 7, не знам кой убих. Лъчила така. Ебала. Сега само трябва да си паза предината. Съответно другите да не умират много-много. Ще мина от тук пък. Така. Опа! Ей! За малко да го закача. Грин! Rest in peace. Айде! Сега аз теб доминирам, брат. Айде още един. Ехе! GG! GG! За една минута няма как да направя толкова много убийства. Той пич изобщо не го видях, просто не гледах картата откъде изкочи. Все тая. Той пич няма шанс, така че... той е с едва 2 убийства. Не ми се вярва да направи 11 толкова бързо. Пък и аз и сега имам буст и мога да прецакам някой. Да прецакам кой. Той пич чапа към ай. Дап. Така. Easy kills, easy life. Лилав, нещо ти почва да убиваш, бе, брат. Супер, ебала. Охо! Не, не, не. Не успях да те затворя. Оп, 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 оп. Ама те затварям лека по лека. Затварям си те. Балона се надува. Откъде мина той, бе? Ей,
Изобщо не го гледах. Добре, аз имам 4 убийства съм пред втория, така че няма за какво да се притеснявам. Победата трябва ми е в кърпа вързана. Въпреки че изоставах почти през цялото време. Гринче. Накъде ще бягаш? 3, 2, 1, 0, 0. Айде! С кое ко... камерата... Оф, с десния бутон на мишката, брат. Ами, GG. Пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и в личия гледахте. Бай-бай!